Айде, днес един китайски екземпляр от рода ефтини трактори. Виж как само, че се сърди. 18 коня, 4x4, бързи и бавни, нали, стандартно. Скромните уреди. Така, скоростния лост е между краката. Няма с какво се играеш докъде обработваш земята. Виж, още не сме наслужили навеса, че нещо много работа имаме напоследък. Малко компактно тракторче, върши работа. Тук са му и събратята, които също чакат за сглабване за клиенти. Това му е навеса, между другото. Тук имам един елас, така малко по-голем. И се връщаме при това. Служебния мотоскар, видите и него. Не че го продаваме, но да го видите. И то бавец. Тураме му навеса, наливаме масла и заминава при клиента. И да си го ползва с здраве. И така. Ако имате въпроси, пишете, ще отговаряме.